Разпери си палеца назад малко. Чакай, давай. Чакай, че не мога да фокусира. Да видим, искаш ли? Ето така като тая, виж, като тая да се виждам целия. Тук една идея малко назад. Добре. О, чай сега направих тук. Не, обикна път. Време е само. Добре. Върни рани след на вас поръча. 5 дирхама. Стриги. Стриги. Остави тут. Що остави върху нея? Да, аз така разбрах. Чакай, това трябва да си го сложи нормално, така, как се прави сега това? Кое? Като неговото, да изглежда. Махни го, бе. И кой да сложи отгоре? Нищо. Шапка. Добре, пусти го да лети така. Ще пробвам. Направи го някак си, измислил да изглежда хубаво. Брат, аз не знам как се прави. Знам. Чакай, трябва да го завъртиш. Ето. Чакай, трябва да направиш. Си го много леко. Нещо, не знам. Трябва да е вързано, не знам как го правиш. За да нещо, ама да изглежда добре отпред. Да съм готин, не така след това. Мисъл, Патрисия като ме види да каже. Той момче съм го виждал. Много фан. Брат, това е след баня. Не, супер си е. Ти ли се? Супер си като Тонка да си е. Като него си е. 100% да си супер е. Че, аз си... аз снимам. Взимай. Това телефон има 0,5 човек. Чакай. Баси машината. Ти отце! Май тя като снимка. Брат! Виж кога те стига! Аре, направи една снимка за... Дай му 10 дирхама, бе. Дай му 10 дирхама за това. Аре, тук просто снимай по телевизора и така. Ето тук. Да се вижда, бе, че това няма да го Ай, мали се остави. Подай ръка на слънцето, бе. Направи така някакъв разсенган. Слой си го между... Взе да пара това. Маркири му главата, защото не се вижда, че е той. Добре, готино е. Дай бързо да не мърдам да ми фръкна сега. Това не е лошо. Да, бе. Това приличам на Assassin's Creed, бе, брат. Праве, ще ми снимаш чипа, бе. Ей, да я искаш, бе. Ева, след тази много готина си издържал ръката малко. Трябва пак. Кое, бе? Къде си ми издържал? Няма нищо, бе.
Ама сега па чевето е там долу. Ще го изтрия. Чай са. Дали ще е някак, сега ще се оправя. Нали се виждам от тук? Да. Чакай. Превери си малко ръката. Превери малко лаките сега. Лаките, само ръката. Айде. А? Сега? Това добре. Това много добре, се, виж. Виждам, не ми ще вижда главата, ама... Това беше май първата. Последната, да. Последната? А тук си барам цицата. Да. Това ще мърдаш, добра. Тук пак ми изрезал малко лаките. Да. Тук ще мръдна леко. Мерси, Васе, искаш да... Дай една коментар, дай преди така. Дай преди така като мен. Чай, ще хвана така. Дай нагъла, нагъла. Ега. Нагъла, още нагъла. Кой е бил? Да би седя как там. Той е? Надолу? Така. Зад ъгъл? Така? Така. Добре ли? Още нагоре ти ми. Още малко. Закри го и... Стой. Гезгри! Аре! Ох! Добре! Найс! Виж още някаква? Заслужаваш 6 дирхама. 6 дирхама? Да. Да, бе. Жалко, че няма да ти дам в момента, но някой ден ще ти дам. Оф, брат, защо е си на реал тайм? Вика как се Давай! Утре по гъс, Сейн Айланд. Bart. Thank you. And for the luggage you have, can you show me our luggage? Oh yes, we got we got 3 suitcases.
And this one, and this one, yes. I'll take it. I will bring it to you. Okay. Don't worry. Oh, okay, thanks. Взимаш? Сега ще изкупорим. Thank you. For the Wi-Fi password, Moonlight 2025. Okay, Moonlight 2025. Moonlight, yeah. Moonlight. Yes. Okay. Yeah, okay. Yep. If you need something, it's there in there. Thank you. Okay. Oh, 2025 je kan het. Moonlight. Moonlight 2025. Moonlicht. Lucht. Licht. Ah, ja. Maar ça. Далее. Не. Не знам буква. Това право в момента. Moonlight. Да, сгодно. Знам буква, да. Нещо се случва. Ама и сега ще ти звъня, че как... След малко ще звъня, айде. След малко ще звъня, викам. Айде. И... Fucking yikes. Ще влезеш с теб. Most definitely yes.